Минутите на опорни хора продължават. При нас вече Атанас Славов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Славов, започваме с това, въпреки че сте извън Народното събрание, следите процесите. Разбира се. Това, което се случва. Шансове за кабинет има ли? Ваше ще ви питам това. От заявените вече позиции не се очертава като че ли шанс за редовно правителство в този парламент. А политическата сила, която представлявам, Да, България, има ясно решение на Национален съвет, че няма как да подкрепим кабинет в този парламент, тъй като нашите избиратели, съмишленици, ясно ни отредиха опозиционна роля. И ние трябва да си научим урок. Е, научихте ли си го този урок? Мисля, че започваме да го учим. Видяхте ли кои са грешките, защото Борисов продължава да ви иска? Продължава да иска подкрепата на ППДБ. Борисов изгори всички възможности за съвместно управление. Всъщност той предизвика тези избори. Той предизвика тези избори, за да не може да започне реално съдебната реформа, за да не се осъществи реално реформата в регулаторите, за да не се осъществи реформата в службите. Имаше формула на управление, договорена с ГЕРБ, и той направи всичко възможно тя да не се случи и да не изпрати на избори. Нашия урок какъв е? Първо, нашия урок, говоря вече за Да, България, че ние нямаме право да напускаме дясното пространство. Нашия избирател е в център дясното пространство. Ние трябва да обръщаме внимание на темите, на проблемите, които са именно на тези избиратели. На следващо място имаме решение на национална конференция да се консолидира Демократична България, заемайки точно пространството в дясно от центъра. На трето място имаме решение на национална конференция Да, България да стане част от Европейската народна партия. Това също трябва да предвижим следващите месеци. Но мисля, че голямата санкция, която получихме на тези избори, е за това, че не успяхме достатъчно убедително да обясним защо сме заедно в едно съвместно управление с ГЕРБ. Че си мълчахте по много въпроси, каза Христо Иванов. Вероятно го чухте и вие. По някои въпроси вероятно имало мълчание, по други въпроси имало по-обрани формулировки. Такъв беше момент. Моментът беше такъв, защото на преден план бяхме извели 3-4 приоритета, конституционни реформи, реформа на регулатори, Шенген, Еврозона. И в името на тези стратегически приоритети някои от политическите ни ангажименти минаха малко по-назад. В момента ние трябва да намерим пъти отново към нашите избиратели. Те не са се отказали от нас. Самия факт, че тези 300 000 човека не подкрепиха друга политическа сила. Просто не гласуваха. Ясен сигнал, че ни гледат под лупа и ние трябва да намерим пътя към тях. Мисля, че тази ви роля на опозиция ще ви реабилитира, така че ако има предсрочни избори, тези 300 000 отново да излязат да гласуват за формацията ППДБ. Дори чухме и такива трактовки, че ако има коалиция между ГЕРБ и ДПС, както и да е наречено всичко това, вие ще излезете, ще протестирате и така нататък. На първо място ние ясно заявихме от първия ден в събранието, че ще бъдем опозиция, но опозиция, която се грижи за националните приоритети. Така наречената конструктивна опозиция. Това означава, че ключовите приоритети, съдебната реформа с приемането на новия закон за съдебната власт, който беше изработен по време на нашето управление, с смяната на ръководството на антикорупционната комисия. Днес колегите внесаха правилата, които са за избор на това ръководство по един независим професионален начин. Ще внасяме законодателство, което е част от тези приоритети. Внасяме, например, закона за защита на сигналоподателите, който не беше гласуван в предния парламент, но е част от плана за възстановяване. Тоест с такива съвсем конкретни ангажименти за законодателни реформи ние участваме. Ма Борисов, чухте го какво каза? Първо да изберем председатели на комисии, да ги сформираме комисиите и след това тези предложения на ППДБ. От начина по който ме гледате, разбирам, че много не вярвате в това. Така или иначе, законодателната инициатива е достъпна от първия ден на събранието. Затова могат да се внасят и в момента различни предложения и законопроекти. Да, реалната работа по тях ще започне с формирането на комисиите, но аз честно казвам не вярвам, че Борисов ще подкрепи част от това законодателство. Например, Борисов и ГЕРБ спряха промените в закона за сигналоподателите, които трябваше да гарантират наистина защита на сигналоподателите в предния парламент. Бяха блокирани тези промени. Спряха избора на ново ръководство на антикорупционната комисия, защото искаха да си го поделят с ДПС в съотношение 2:1. Тоест,
ГЕРБ и ДПС да имат двама члена, Демократична България и ПП да са предложили един член. Оферта, която отказахме. Сега как изглежда антикорупционната комисия? Антикорупционната комисия... Като политическо влияние. За това ви питам. Предвид на това, че първо ръководството не е сменено, второ видяхме точно предизборно ангажиране на антикорупционната комисия и то забележете с новите и разследващи правомощия, ангажиране по този казус с митниците, който изведнъж заглъхна. След като се изпълни политическата роля, след като много директно беше ударен политически опонент, изведнъж всичко заглъхна. Не е ясно какво става в този иначе свърхважен казус. Така че без смяна на ръководството трудно може да говорим за доверие в работата на този орган, макар и да има нови разследващи функции. Тук е големия въпрос. По новия закон тези инспектори, които са с разследващи функции, трябваше да бъдат назначени сред една много сериозна селекция. Проверка на интегритет, проверка на зависимости. Изведнъж те се оказаха назначени първите месеци на годината, почнаха да работят без да е ясно на какви стандарти са приложени, как са избрани. Въобще този процес се случи доста натъмно. Това е проблем. Добре, какво нарушение е направил Андрей Гюров? Сега вие доколко сте запознати с случая? Аз признавам, не съм гледал самите документи, но ще отбележа следното. В досегашния ред антикорупционната комисия не се произнасяше по твърдения за несъвместимост. Процедурата беше, че органа по назначението се произнася по несъвместимост, а комисията се произнася само по конфликт на интереси. Сега имаме някаква нова практика, очевидно, която се създава. Не съм запознат в детайли с документите, но е важно да се каже следното. Да, възможно е към момента на избора ти да си имал членство в някакви организации или дружества. Възниква задължение, да, възниква задължение ти да започнеш процедура по освобождаване. И това май не е започнало като процедура. Не мога да го кажа със сигурност това нещо. Но започнеш ли процедура, задължението е изпълнено. Освобождаването може да настъпи месеци след това. Просто такава е процедурата, такова е изискването. Но става все пак съмнението, че доколкото господин Гюров като подуправител на БНБ е един от списъка на достоизбираемите за премиер, служебен премиер, остава съмнение за служебно отстраняване от този списък. Нещо, което ще е важно, ако пристъпим към ново служебно правителство. Казвате, в рамките на този защо мандат. Сега се задейства комисията? Това ли е отговорът на въпроса? Това е въпросът. Изтекла е близо година. Така, в този контекст. И отново, когато се повдига въпроса, ще има ли редовно правителство и кои могат да са премиерите в това редовно правителство, отново е един човек за мен с безспорни професионални качества и интегритет, бива отстранен от възможната ситуация да е кандидат за премиер. Ми чухте какво каза Борисов. Той не трябва хора обвързани с партия да бъдат на такива постове. Сега тук стои въпроса и на... Господин Главчев не трябва да бъде. Госпожа Рая Назарян, която стана председател на събранието и тя е в списъка по Конституция, тя не трябва да бъде. Ясно е, че в момента управляват ГЕРБ и ДПС. Ясно е. А удобен ли им е този кабинет? Моля? Удобен ли им е този кабинет, господин Славов? Очевидно удобен. Самия факт, че вчера се назначават областни управители, които са в същото време областни координатори на ДПС в няколко областни града. Очевидно този кабинет достатъчно изпълнява нарежданията и на Борисов и на Пеевски. Очевидно е удобен. И в същото време дава възможност на Борисов да се крие все пак, да не поема цялата отговорност и да е прехвърля на служебния премиер и министрите, част от които имената им не можем да ги запомним и вероятно няма да ги запомним. Добре, как ви се струва това, тази новина от седмицата? Американския посланник, заедно с изпълняващия длъжността главен прокурор, съвместна пресконференция. Това означава ли, че американското посолство застава зад Борислав Сарафов? Разгледахте ли го по този начин? Аз не го разчитам като подкрепа за изпълняващия функциите главен прокурор. По-скоро за това, че има съвместни операции, които текат в момента. И е нормално институциите на двете държави, от българска страна, разбира се, прокуратурата и разследващите органи, от американска страна, ФБР и техни други органи, да работят в синхрон. Става дума за глобална измама, за много сериозен
казус с пране на пари за милиарди и е нормално двете държави да си сътрудничат. А в крайна сметка американският посланик просто обяви, че американското правителство предлага 5 милиона долара за информация, която доведе до арестуването и осъждането на госпожа Игнатова. Не го разчитам като директна подкрепа, по-скоро като демонстриране на това, че агенциите от двете страни работят. Господин Славов, а службите бухалка ли са? Използват ли се за политическа бухалка? Защото чухме тази седмица много неща от службите. Виждаме, че се правят много промени в службите. Също така чухте какво каза генерал Венев от военното разузнаване. Това притесни ли ви вас от Да България? Информацията свързана с генерала Танасов и вербуването на двама разузнавачи, да не го обясняваме за пореден път. Една от тезите ни през цялото време е, че трябва сериозна реформа на специалните служби. Тази реформа трябва да е на законодателно ниво, трябва и да е на ниво подбор на кадри. Очевидно тази реформа не се състоя изминалите няколко години. И да, виждаме случаи на и предизборно използване на службите и въобще на влизането често пъти в политическия процес. Като започнем от казуса с детската болница и това, че граждански активисти са профилактирани, са проверявани и разпитвани. Да, вие от Да България поискахте отговори от Пламен. Разбира се, ние поискахме изслушване, то се състоя. Видяхме какво казаха от ДАНС, не беше никак убедително. Но и стигнем до някакъв опит за интриги, за операции такива с участие на политици, чиято цел е просто дискредитация публична на един и друг човек. Това трябва да спре. И то може да спре и чрез законодателни промени, и чрез промени в начина, по който се избират ръководствата на службите. И просто трябва да отбележа, че което в момента се случва да се сменят ръководители на служби. Защо го правят? Заместник, директори, председатели. Това е неадекватно. Откъде на къде служебното правителство ще прави тези промени? То няма мандат за такива сериозни промени. Това е било отдавна наша теза на Да България и Демократична България. Тоест, има системно натрупани проблеми, има системен отказ те да се решават, просто защото службите много добре обслужват тандема Борисов-Пеевски. Само този тандем ни обслужват много добре службите. В момента така изглежда. Защото се оказва, че са изключително важни за политиците. В момента дори така изглежда. Дори от този запис, който изтече. Есента, когато беше бламирано възможността да се ползват машините на първия тур на местните избори, отново те бяха с пряк интерес от това. Много подобни случаи. Сега, разбира се, аз трябва да споделя, че като министър на правосъдието съм работил с част от тези служби и съм имал нормални професионални отношения в кръга на собствената ни компетентност. Но такива случаи, когато има директна намеса на част от тези служби в политическия процес и самите тези ръководни органи се поставят в зависимост от тези, които доминират политическия живот в момента у нас, именно ГЕРБ и ДПС, е тъжно. Тъжно е дори за агентите, които работят там, за хората, които държат все пак на своя професионализъм. И на финала на нашия разговор по-скоро отиваме към следващи предсрочни избори ли? И какво ще решат те? Предстои този голям политически сюжет да се разплете следващите седмици, преди да видим връчването на първия мандат и дали той изобщо ще бъде подложен на гласуване. Трудно ми е да гадая от сега дали ще има предсрочни избори. Но ако съдим по заявките на основните политически фактори, като че ли натам отиваме? Дали те ще са добри за държавата, не съм убеден. В този сериозен цикъл от вече 6 избора проведени, трябва стабилност, но трябват реформи, стратегически реформи за държавата. И каква е тази формула за стабилност? Когато виждаме ето и желанието на Възраждане за референдум за излизане от НАТО. Как дясното да се консолидира без обвинения? За мен работата, фокуса трябва да е върху стратегическите приоритети. За съжаление, в този парламент няма мнозинство, очевидно, което да работи по тези приоритети. Но дали ще има такова в следващия парламент, предстои да видим. Няма знакови лица от страна на Демократична България. Това е част от урока, който трябва да научим. И отговорността да бъде поета и да представим решения, които да получат подкрепа следващия път. При едни следващи избори ще останете ли заедно с Продължаваме промяната? Нашата позиция на Да България е, че коалицията с ПП трябва да бъде
надграждана, развивана, наистина променена, за да има смисъл от нея. Защото тази коалиция трябва да може да печели избори, а не да има претенция да е първа, да се окаже трета. А там трябваше ли да видим оставки, по примера на Христо Иванов? Съвсем на финала сме. У ПП, у Демократична България визирам други лидери, всяка от партиите в коалицията е автономна. Да, България взе своето решение. Христо Иванов по достоен начин се оттегли от лидерския пост, въпреки големия му принос за държавата. Това са решения към всяка една от партиите в коалицията. Предстои да разберем. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Атанас Славов, Пред опорни хора, разделяме се за кратко. Останете с нас.